си пари в коледен календар! В този коледен календар имаме шанс да спечелим между 5 и 100 лева. Имаме шанс да вземем само 5, 10 или 100 лева, което значи, че или можем да си избием парите, или може да спечелим 100 лева, или да загубим 5 лева, защото самия календар струваше 10 лева. 10 лева. И да видим, печелим ли, колко печелим. Томбола в участие и бомбонче. Някакъв ден 24 ще е според мен. Ами, добре. И да... О! Изтри тук дава в ден 24, иначе има и някаква друга тъпа томбола. На този календар е готино, че... това е за 24-тия Това ден. са всичките шоколадчета, които се разджуркаха. Ами, спечелихме 10 лева. Така че си купим още един календар, за да се опитаме да спечелим 100 лева за още.